before, right? Sure can. Jump in. I'm a Barbie girl in the Barbie world. Life in plastic, it's fantastic. You can brush my hair, undress me everywhere. Imagination, life is your creation. Come on, Barbie, let's go party. I'm a Barbie. Nazad, evo ti se smene, bravo, zdrasti. Na koliko godini ste? Na 10. Ti? Na 6. Na 6, мисля, че кажеш 11. Викам, Леле е най-голямата, е най-мъничка. Защо танцувате? Защото искам. За удоволствие. Добре. Много сте добри. Добре, ето ви този микрофон и вървете нататъка. Здравейте! Шоуто на часът на Милен Цветков, епизод 6. Това, което видяхте, деца от формация Вени. Показаха съчетание с топки и танц с вуали, ако някой не е видял. Танц с вуали не е, още не е дошъл. Танц с вуали ще има още един техен танц. След това, таксиметровия шофьор Георги Николов, който ни разказа за своето шоу такси. След него Василка Илиева от Габрово показва уникалната си колекция от 200 четирилистни детелини и ще изпее своя песен, посветена на мъжете от Нова телевизия. Добре, 200 четирилистни детелини, поне 6-7 пъти трябва да е спечелила от тотото. А? 2000! 2000 четирилистни детелини! Сергей Митков на 16 години от София изпълнява авторската си песен «Господи, защо?». Иван Караенев на 73 години от София рецитира собствени стихове. Освен това, в края на предаването виждаме уникалния номер на циркови артист Даниел Юлиев, който ще прободе с Саби жена. Ето го и ко-водещия тази вечер. Здрасти! Давид Василев. Златинов. Виж какво се направи. Това са моите приятелчета. Представяш си, ако си водещ като мен. Ще ги черпи, няма проблем. Всеки ден. Така, кажи две думи за себе си. Добър вечер на всички зрители на Нова телевизия. Казвам се Давид Златинов.
По професия в момента съм диджей. Имам желание да се занимавам страшно много работи, затова дойдох при един от най-големите водещи, господин Милен Цветков. Не най-голям! Не най-голям! Ето, гледай! Заставаме един до друг и виждаш, че не съм най-голем. Виждаш, че не съм най-големия. Добре, кажи обаче още нещо за себе си. Така, още нещо за себе си. Ти, освен че си диджей по професия в момента, учиш. Да. Какво? Теология. Богословие. Богословие! Учи богословие! Да. Добре, къде се пресичат диджейството и богословието? Само това ми отговори. Еми, диджейството е като всяка една професия, която е творческа, радваш хората, това те дава едно душевно удовлетворение. Общо с богословието, бе, човек. Общо с богословието няма общо. Добре, можеш ли да ни покажеш нещо сега? Разбира се. Кажеш, че си диджей, покажи ми нещо обаче, да видя. Обаче аз не съм дошъл сам. Дошъл съм с моя верен приятел и колега диджей Юли Джи, който освен, че е диджей, той също е музикален продуцент. И дайте да видя сега. Много не се представяйте. Сега първо искам да обясня малко за грамофоните. Донесъл съм ви класически модел Technics, който не е променен от 73-та година. Така. Още се използва масово навсякъде. Грамофоните са обявени за музикален инструмент. С тях може да се свири. Да. И да се правят много интересни неща. С цел забавление на хората, разбира се, и творчество. Добре, дай да видим сега. Сега ще видим. Подготвил съм ви една едноминутна програма, за да видите възможностите. Може ли се пробвам и аз? Задължително. Обаче аз съм наред. Така съм го репетирали. Ма тук сега май ще стане така, че ние се съсредоточим около грамофоните, а не воденето на предаване. Да. Но добре, айде дай включи се ти първо. Чакай, ще правим скречо. Това копче насам не се чува звука от грамофона. Да? Не се чува. Искам само на прочие. Не си издръска плочета така. Не, те са специални плочета. Сега, това виждеш ли тази жълта стрелка? Когато тя е тук, ти започва звука. Де факто, трябва да го върнеш пак от тук. Значи тук е червенечкото трябва да ми слежа. Така ли? Да. Така, пъни плочета, пъни троси. Да. Пускаш напред и връщаш. Чакай. Добре. Давай да продължаваме сега. Да обявим кой следва... Таксиметрове шофьор. Момент, извинявай. Исках да посветиме първото парче, изпълнението на децата с топки, на това, което се случи днес в България. На пресконференцията, след като се подписаха най-различни документи на двамата президенти, Георги Първанов, пресконференцията, и Владимир Путин, господин Първанов каза, че България е направила своя голям енергиен шлем. И ние много силно се замислихме в редакцията. Как точно изглежда големия енергиен шлем на България? Мислихме, Иванката накрая седна и го направи. Ето го. Големия енергиен шлем на България. Честито, продължаваме нататък. Кажи кой е следващия. Уважаеми зрители, дами и господа, представя ви таксиметровия шофьор Георги Николов. Здрасти. Ела тук. Заставаш от тая му страна. Добре. Георги има такси, което ако го видиш,
Трябва да отделиш поне една седмица от живота си да караш успоредно с него, за да прочетеш какво пише по цялото му такси. Цялото такси е изписано. Нали, Георги? Точно така. С какво? В това, което съм описал на моя език, отразявам демократическия материализъм, т.е. реализъм. Да. Реализъм. И не само това. Аз занимавам моите клиенти на разни теми, mm-hmm. на мой език, на поезия. Като се качи клиент поезия. И ти почваш да му рецитираш стихове, така ли? Зависи от коефициента на неговата интелигентност. Добре. Позволете ми. Нас така като ни гледаш. Позволете ми да се представя. Ще предизвикаме ли да рецитираш за нас? Разбира се. Да. Да ви се представя. Да. Ма какво се ми ще представя? Направо се разконспирирам. Така и така се е почнало. Да. Той е бил Гоце, он е бил Боце, трети бил не знам си какъв. Аз пък бях Коце, Гоша Хубавеца, вечният ерген. Изкуствата се ми живеца и днеска съм таксиметро шоумен. И човеци и животни воза всеки ден и всичко живо влюбане в мен. И жирички, и довички, и бабички, и коя са зъби, коя без зъби, да ми се зъби. Къде сме и тапи, кога ще гички, разливам и разтривам всички. Това работа днеска. А вчера, вчера. Вчера работих под прикритие за развитие на доброто и на много булки в леглото. И сега гледах много да решава под чаршафа, да не се бориме чаршафа. Ще останах ли без покритие? Край, до тук беше моето развитие. А научили и тато, щех да го отнеса много яко. Такива бяха времената, диви времена. Не помня имена, не помня и моето, но помня, че с песен на устата и сме хлеб на душата пазехме страната от врагове и от какво ли не. Изпяхме и бяхме войници, идейно болни, но достойни единици от строго секретно звено. А сега ми е все едно, кой ще кара влак от гара Каспича до гара Лясковец. Дали царя, дали падаря, дали пък пожарникаря. Кой ще се яде сега? Аз ще се яде в село, който било в село, как е запустел, ще си на в село. Така, това е просто, значи, хората разбраха какво се случва, като се качат твоето такси и главата им се подува от приказки. Благодаря ти много. Реклама. Юлиджи, нова телевизия, Милен Цветков. Добре, така, сега, Давид, предстои твоя звезден миг. Да се свържеш пряко с зрителите на шоуто. Те естествено ще засипат със своите изключително интелигентни прозрения, които са направили точно в 17:30, даже 18:10, мига, в който президента Путин ще напусне България. Оп, ето, виж, веднага проявиха интерес към тебе. Време е да удариш бика челно. Добре. Посредата. Да. Ало? Ало? Чуваме ли се? Да, чуваме се. Добър вечер. Добър вечер. Много се радвам, че се свързах с вас. Всеки ден гледам вашето предаване. Не моето предаване, господин Цветков. Сега, искам да ви кажа, възмутена съм от срещата на господина Путин и на нашия господин Първанов. И двамата започват с буквата П. И, знаете, заспала П и така нататък. Се хвалят и да отидат на дъното на Черно море, да там да се прегръщат. Благодаря ви за вниманието. Да, ме нататък. Виж хубаво. Прожаваме следващия зрител. Ало, чуваме ли се? Здравейте. Добър вечер. Много обичам предаването и винаги го гледам. Искам да пожелая да е щастие, късмет на всички. И какво? И яре, чао! Добре. Чао. Давай. Продължава нататък. Ало, добър вечер. Добър вечер.
Чакайте мене. Да. На Слави Трифонов гледам предаването само, което дават футбол. Твоето предаване ще го гледам само за петък. Чао. Чао. Продължаваме нататък. Ало. Ало. Добър вечер. Добър вечер. Милен Цветков. Да, тук до мене. Ами, може да ме свържите? Да, да, да. Тук е. Говорете, госпожо. Ами, Миленчо, здравей. Здрасти. Искам да дойдете тук в Радомир да видите каква мафия е. Социални грижи. Два дена празнуват Атанасов ден. Аторов ден. Вътре не приемат хора пияни. Карат се с хората. Елате да видите каква мафия е тук. Е, госпожо, какво да направим, като всичките ви от социални грижи са атанасовци и антоновци? Ами нека да си едат и да си пият. Еми да, да си празнуват хората. Даме нататък. Продължаваме. Да? Ало? Чуваме ли се? Чуваме се, здравейте. Слушам ли? Имам една дестинация за вашите приятели Лора и Георги Коритарев. Не може да говорите за други водещи в нашото предаване. Не. Не може, благодаря. Давай нататъка. Добър вечер. Добър вечер. Здравейте. Здравейте. Къде се обаждате? От София. Много хубаво. С какво искате да ни зарадвате тази вечер? Еми, искам да ви да похваля предаването на Милен Цветков, защото ми е любимото и го гледам всеки ден. И да си поръчаме едно... Да си поръчаме едно изпълнение на диджея. Може ли да си поръчаме на диджея някакво изпълнение? Ице малко нещо бързо така. Трак, трак, трак. А, какво? Поздрав от нашата маса за вашата маса, да. За всички фенове на предаването специално. Ма ти кажа, че ти си диджей. Дай да те видя малко и тебе на пулта. Добре, а то по-добър от мен. Снима как работи. Не, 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 остави. То по-добър от мен. Добре, така. Дай малко ти, дай сега човека дошъл за кой бъдеш. Така. Или вие двамата сте по принцип, ние работиме заедно като екип. Ага. И аз пускам музиката, а пък той говори по микрофона. Тази вечер го е глътил микрофона. Но... Добре. Снявам се малко. Така е. Ето, само момент. Давай. Тоже ти е грешката, Единствено може да видите как не трябва да се прави. Нали? Ти да го пускаме него, за да видим как не трябва да се прави. Да. Добре. Благодаря ви, благодаря ви. Продължаваме нататък с Василка Илиева от Габрово. Тя ни показва уникалната си колекция от 2000 детелини. 222. Да, здрасти, да, и дай да видя колекцията. Не вярвам аз. Момент сега, аз не мога да ви донеса всичките. Ето ги, сега. По 17 са на страничка. Отгръщайте, господин Цветков. Това се си ги намирала ти. Ами за един ден намерих 450 детелини. Добре. Ясно, ясно, ясно. Дай да погледна. Дай, няма гледайте, да... разбира се. Да, няма да ги опаса. Ето ги. Ето ги. Четири листни детелинки. Да. И така мога да си разлистаме до края на тая папчица. Заедно с съпруга сме ги аранжирали. Добре. Айде сега кажете ми, като имате толкова четирилистни детелини. Дали сме щастливи? Да. Много сме щастливи, така като ни гледате. От тотото нещо да сте спечелили? Не, от тотото ние, нали знаете, че там не може всеки да спечели. Животът е тото. И какво? Тогава? Какво? За какво са ви тия четирилистни детелини, след като... Ми до нас не стига, че сме здрави, че сме на крака и ето от Габрово дойдохме до тука. Каза се тогава, да ти да. Аз викам, тая жена е спечелила от тотото 60 хиляди пъти се е влюбила, влюбили са се в нея 60 хиляди мъже. Изобщо станала е някаква такава интересна работа. Влюбвам се, да, влюбвам се, нищо, че не съм толкова млада, влюбвам се, защо да не се влюбя. Ето тук с половинката, по габровски дамите, една чилийка. Гледай, гледай, гледай какво става. Сепе на чашката на две, да. Сипваш кафенце на тебе, кафенце на половинката. Тук габровски вицови, когато ми е скучно. Добре. И една книга, специално по случай 35 години от откриването на Дума на хумора. Госпожата, която е на павилиона, ви я подарява. Добре. И пожелават успех на предаването. Благодаря. Така. Така. Но нощта не сме спали с моя съпруг и правихме питка. Браво. Как сте се... Питам се само,
Как сте се излъгали, че сте донесли цяла пита, а не половинката? Цяла пита и сиренето е вътре, защото няма как да сложим още една, че ние ще скрием вида на... Сиренето е вътре. Сиренето е вътре. Две-три бучици, нали? Да. Добре. Има за яйца. Дали има кожи яйца? Има една поговорка. Ти си хапнеш? Да, задължително може. Чупи, да. Чупи и слагай такова. Това си скажи после. И? Нищо, давай. Айде ли? Имаш една поговорка, че габровските домакини не слагат цяло яйце никъде. Защото е прекалено много. А, това верно ли? Това само жълтоци има. Давид пита, сложили ли сте? Едно ли? Едно или половинка? Има ячица. Това само жълтоци, белтоците за другата. Само жълтоци! Добре, благодаря. Сега имаме песен, нали? Да. Имаме песен, посветена на предаването на мъжете от Нова телевизия и специално за водещи. Леко ревнувам това. Леко ревнувам за мъжете. На добре. Мелодията на стара градска песен написах текст. Добре, нека да я чуем. И да нови хареса, и да не ви хареса, пак ще ръкопляска. Дали е грях, че ви обичам толкова с много? Мъже от Нова телевизия не знам, но тук дойдох смилен да се ръкувам и своята песен да представя аз. Чрез Нова ви срещнах, чрез Нова ви залюбих, защото Нова гледам аз телевизия. Миле, не водиш на шоуто любимо, в което всеки е добре дошъл, с любовен поглед, жест или усмивка. Милен Цветков дарява всички нас. Чрез Нова те срещнах, чрез Нова те залюбих, защото няма като те готен шоумен. Браво! Благодаря ти! Най-важното! Много е хубаво. Мъже отбрани, стройни, симпатични, мъже кадърни за всички времена. Едва ли има, не иде по земята жена не страдаща по вас. Мъже, бъдете винаги мъже, обичайте жена, деца и своята страна. Браво! Давид, време е пак челно да се срещнеш с истината. Давай, ти си. Добър вечер. Продължаваме на топка. Ало? Оп, чуваме ли се? Здравейте, чуваме се много добре. Радвам се. Ами, Милене, да. Към теб се обръщам. Кажи ми, кой е този шумник, де ти смисли това ваше предаване? Много е хубаво. За всяка възраст има, разтоварва се и дано е така и за следващата година. Дай Боже, благодаря. Благодаря, че се обадихте. Давай, Давид, нататъка. Добър вечер. Еми, значи, Милена, откъде ли ще капоти за водещи, не мога да разбера. Значи ще предпазим от спин населението. Познавате пре от какво значи. Добър вечер! Ало, чуваме ли се? Много хубаво. Добър вечер! Чуваме ли се? Здравейте! Откъде се обаждате? Да. Добър вечер! Майче, се чуваме в ефир. Да. В началото помислих, че няма да успея, но ето, открих господин Милен Цветков. И много ми стана така драго и приятно, че той приема както авторски стихотворения, песнички и диджейски способности. И искам да помоля, ще ми позволи ли да прочета едно мое стихче, посветено на господин Милен Цветков? Сега, в момента? Да. Кратичко ли е? Моля? Кратичко ли е? Кратко. Да. Добре, айде. Косата ми белее от грижи многобройни. На птичките разказвам, на птичките се пойни. Какви си грижи имам и как да ги оправя. Ах,
как ме нараниха, не мога да забравя. Затея ли обаче, олеква ми юначе. И мога да се смея, макар сърце да плаче. Лека вечер! Мерси! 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 Добре, изпълнение! Имаме... А, да. Сергей Митков, Сергей 16 Митков. Години от София, ще изпълни авторска песен «Господи, защо?» Здравейте. Здравейте. С кого се занимаваш иначе? Уча. Учиш? Професионална гимназия по транспорта. По транспорт. Транспорт. Да. А иначе пееш, така ли? Да, от време на време. Що реши да дойдеш при нас да пееш? Ами, защото търсих изява. Търсиш изява. Сега е момента да кажа една голяма новина, свързана с шоуто «Часът на Минет Цветков». Всички участници в шоуто ще имат възможност да участват в финалния кръг. То няма да е състезание, просто на финала, в края на сезона, ще изберем 10-те, според нас, най-добри, които ще се състезават за трите големи подаръка. Трите големи подаръка, ама наистина много големи. Единият е толкова голям, че не може да се носи. Не може да влезе в гаража. Да. Така, това ще стане на финала на сезона. 10 ще бъдат избрани. По схемата събрахме се и аз реших. Сега директно ви казвам. Да. След което обаче зрителите на Нова телевизия чрез SMS-и и телефонни обаждания ще могат да изберат трима от тях. Тоест тогава вече ще дойде часът на истината. Преди това, разбира се, ще бъда аз. Така че внимавайте как се държите с мене. Сега може да пееш още по-хубаво, защото знаеш, че на финала има и три подаръка. Нали така? Да, разбира се. Или викаш ти си пееш за удоволствие. Разбира се. Подаръците не те вълнуват. Давай. Когато бях малък и растях с бълкуци, постоянно ядях и умруци, но не плачех. Бях малък мъж, който не се предаде нито веднъж пред цинизмите на голямите момчета и ударите. Изнитвости от нищото, защото бях неудачникът, който те не обичаха. Ден след ден, година след година, болка и гняв таяглах сърцето. Мисля, кача всеки момент на небето, но не ставаше така. Със всеки връз седих с разбит нос, разбит с уста, но все пак гордината глава. Господи, защо? Баща ми е при теб, имам нужда от него, искам да е до мен, това ще имам ден. Госпожата по физика пак ме нервира, зададе ми въпроса, имаш и баща. Ударих и круше, полицията дойде, после ме затворих някота по БМВ. Планът беше такъв, бях се затворил, гледам всеки път. Господи, защо? Баща ми е при теб, имам нужда от него, искам да е до мен. Защо съм толкова тъжен, когато гледам твоите очи? Защо така ме боли? Браво! Браво! Благодаря ти! Давай напред! На телефона! Естествено! Твоите приятели... Ти си с приятели много... Знаеш колко малко хора са създавали така за първи път в лице, очи в очи с бика, което са зрителите по телефона и те са ги харесвали. Сега е добре, че само един се обърна към мене, Юли Джи. Всички се обръщат към тебе и сигурно за това не съм се депресирал. Не, харесват те, особено те харесват. Така ми изглежда на мен, да? Радвам се. Добър вечер! Добър вечер, чуваме ли се? Добър вечер, Чичо Милене! Добър вечер, Чичо Милене! 9 години! Добър вечер! Гледай сега, така като застанем един до друг, правиш ли разлика? Поздрави от мама и тати. И? Да знаеш. Твоето
никога няма да го забравим. Ние те гледаме редовно всяка вечер. Добре, благодаря ти. Давай нататък. Мерси, продължаваме нататък. Добър вечер. Чуваме ли си? Ало, да. Ало, да. Добър вечер. Ами, Милен Цветков да събира малко по-нормални хора, то всичките уди. Айде, бе! Що така давай мислите? Нататък, давай нататък. Добър вечер! Ало? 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 Да. Добър вечер. Здрасти. Ами, вижте сега, моята баба е една от най-големите фенки на вашето предаване и ето сега ще ви дам, тя иска да ви каже нещо. Да. Баба, ела бе! Айде, бе! Айде, бързо говоря! А? Говори. Ало? Да. Добър вечер. Добър вечер. Ми да ви поздравя с предаването и с новата година, макар и малко с закъснение. Благодаря ви. Да. И на вас всичко най-хубаво и щастие и здраве, госпожа, много ви пожелавам. И много е хубаво това, което сте измислили сега с талантите. Всеки да си изкаже таланта. Добре, благодаря ви, дами нататък. Ало, чуваме ли се? Добър вечер, диджей. От къде се обаждате? От Пловдив, Георги Димитров се обажда. Добър вечер. Искам да помоля пак да пуснете шлема, големия шлем на България. Отивам да гледам. Дано да го пуснете. Айде, диджей Милен да го пусне. Дайте големия енергиен шлем. Ето го. Специално за всичко от Пловдив. Продължаваме нататъка. Ало, добър вечер. Ало. Здравейте. Къде се обаждате? Ало. Да, чуваме ли? Добър вечер. Да. Добър. Добър вечер. Обаждам се от Мари. Много хубаво. Малечко палечко. Малечко палечко. Да, малечко палечко. Давай добре, нататък, продължава нататък. Госпожата технически не е успяла да... Добър вечер. Давай. Ало. Бързо, бързо, бързо. Чуваме ли се? Ало. Е, ало де, ало. Ало, добър да. Вечер. Да ало. Тебе, майка. Мерси. Питай тате. Добър вечер. Добър вечер. Добър вечер. Ало. Да. Да. Ай, колеги, свързах се за темата. Здрасти, добър вечер. Добър вечер. А, първо поздравявам Дидум. Мерси. Много добър водещ. Нови благодаря. Страхотна риска се е барнал. С много хубава риска се е барнал, нали? А, да, много затова добре. Затова всички го харесват. И мисля, че трябва да свалите костюма, господин Цветков. Аз ли? Трябва да останете пориза, може би е най-добре. Пориска да остана. По-класически. Така, значи ние се обаждаме тук колективно с едно конструктивно предложение. Когато се провежда шоуто, нека и вие да се включите, моля, господин Цветков, с един номер, може би, някакъв талант, който бихте могли да покажете, за да може да се впишете в това шоу. За съжаление, моят талант е за след 12 часа. Аз не мога да... Освен това искам да помоля всички зрители, просто, които се обаждат, просто, да бъдат така добри. Шоуто се излъчва в такъв часови пояс, че аз не мога да участвам с моя талант. Затова... Аз и още е доста. Зрителите, моля, да реклама, реклама. Всичко... Тук трябва да има някаква такава музика. Дай нещо, нещо страшно. Трябва да ги хване страх. Да. Добре. Толкова страшно стана, че 4 човека избягаха от студиото. Да. Да. Давид Василев, ко водеш? Давид в шести... Давид Златинов. Как? Давид Златинов, приятел. Златинов. Така, Давид Златинов, ко водеш на шести епизод на шоуто на часът на Милен Цветков. Шоуто страда от липса на фокуси. Каза един човек, който разбира от шоу. От шла. Не от шоу. От шла. И ние викаме така ли? Никакви проблеми. Фокуси? Е, сега ще вкараме една в един съндък и един ще бръчка с едни саби. Какъв ти е проблема? И ето, Давид, кой е нашия човек? Ето. Даниел Юлиев. Даниел Юлиев, цирков артист. Здравей. Добър вечер. Добър вечер на всички. И... Чакай, тук се ожени някой. Да, се ожени. Да. Добър вечер. И Лили. Добър вечер. Лили.
Чакайте, че ми се разтопти сърцето. Ей, аз ако влизам в съндък, да че го ръчкат с Саби, и аз ще ми се разтопти сърцето. Тук се пита сега, взети ли са всички мерки за безопасност? Не. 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 Линейка докарана ли е? Да. Аптечка имаш ли? Има ли линейка? Аптечка имате всичко. Задължително, няма проблем. Гарантираш ли, че ще извадиш жива? Ами... Защото колебава, ние викаме, дай Боже да не я извади жива, ще ни дават по всички новини. Ще ни дават по CNN. Ще кажат, ето в България в едно шоу един вкара една в един съндък и не я извади жива. Добре? Ние отстъпваме назад. Хайде. Хайде. Чакай. Да, точно така. Значи искаш аз мен да ме вкарат в затвора. Дай да видя. Другите две. Отдолу. Да. Е, даде, ма това е по края. Добре, по и по средата ще ти дам. А работата е по средата да се вкара на сабята. Бъркаш другите сега. А? По-смело, по-смело. Откъде да се, бе? Ако изпищи вътре, как така по-смело? Може да изпищиш. Ето така. За какво е? Тук е тази дупка. Тук е в тази дупчица. Добре. Престани! Стига, сте викали, бе! Може ли? Пърси. Ами, мърда. Боли е. Сега са добре нещата, няма кръв. Знам. Точно това е номера. А ти можеш да пищиш вътре, ако искаш. Да покажем, че с истинско желязо ти е, нали? Да, истинско желязо. Най-добрият начин за тестване е... Добре, истинско. Даже малко си порязах тук. Нормално е и на мен ми се случва да се режа. Съндъка си е нормален, както виждате. Жената... Обясни откъде ти минават. Еми, значи, първо... От тук така и от сам излиза. Да. И от тук така и от сам излиза. Добре. Микрофон. Значи, обяснявам отново. От тук така и от сам излиза. После отдолу така, една минава през главата и от сам излиза. Ти нас, да не ни имаш за шарани, а?
Нас да не ни имаш за жарани. Но я благодаря много, няма да те караме сега да разкриваш истината, защото със сигурност има някаква магия. Магия, да. През нея си минава. А, през нея си минава. Таре, бе. Не, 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 благодаря. Не, ето Давид, ако иска, може той. Аз не благодаря. Още съм млад с жена. За първи път работя с нея. Да. За първи път. Не, не, не. С вас мога също за първи път да работя. Няма време, няма време. Няма време. Къде не влизам? То го няма съндъка. Ако има време, ще направя още една иллюзия. Гратис. Не тават хората. С 4 човека и вие ще присъствате. С 4 човека? Да. Какво да правим? Само ми трябва 4 стола. 4 стола. Дайте 4 стола. Чакайте ме сега, това е за друго. Никой няма да бъде рязан спокойно. Няма да режем никой. Давай, тук 4 стола, веднага. Дайте 4 стола бързо. Мерси, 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 мерси. Добре. А? Ама и вие ще участвате вътре. Добре бе, айде и аз ще участвам. Нали няма да ни режеш? Ела. Ела от тук, седни с краката насам. С краката насам? Точно така. Добре. Дай малко по-напред. Кой е следващия доброволец? По същия начин сядаш, само че тук. С краката нататък. Още има ли доброволци? Айде бе, какво айде, чакаш? Чакам да. Айде, доброволци, не обичам да се натискам аз. От тази страна, точно така. Айде, я ще още един. Айде, Юлиджи, елате. Айде, Юлиджи. Ама ние не са ли много големи за ног? Не, ние сме финни. Така ли? Само че елат малко по-напред. Камерата ни прави големи, иначе сме финни. Ела с краката си по-напред към мен. С краката си? А, така ли? Да. Да. С дух така ги сви. И ти да ела малко по-напред. И ти трябва да излезеш малко по-напред. Това да не е от номерата, се правят само един път. Да, един път. Вие лягате, господине. Къде да лягам? Ти също лягаш към него. И ти, и ти. Така. Чакай малко да си пусна. О, това ми е пълния крак. О! Изправи се малко сега. Изправи се до пето. Ти си изправиш нещо друго, е. Абе, това ми е пълния крак, бе. Не, не, бе, не мога. Можеш. Това ми е пълния крак. Легни, изправи се леко до пето. Благодаря. Така, може вече. Това изпълнение има цепка долу на пода. Не, не, няма нищо, не се притеснявай. Няма нищо, всичко е наред. Това е финала на шоуто, шести епизод. Вземете столовете на страни, защото трябва да освободим място за децата, които ще бъдат на финала. Заповядайте! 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 Thank you.
Добре, браво, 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 благодаря ви, благодаря ви. Имаме време за едно леко цидри-ти-ти. Yo, peace to you and my honey dressed in press. Thick flow in the whip, we burn rubber. Relax, kid, it's your boy to the S. Come with me, let's stay at the club. Drum table. Drum, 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 drum table. DJ. Милен Цветков. Кажи сериозно. А как става? Що не пробваш пак ти? Аз мисля, че вече станал диджей. Бе, не мога, бе. Аз 8 години се правя, не мога ги направя така нещата. Спокойно. А тук е някаква музика? Е, ти отначало трябва малко без музика. После мога и да върнем пак. Нова хан, нова хан, нова хан, нова хан, нова хан, тихо, тихо, тихо. Нова хан, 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 нова хан. Добре, благодаря ви, благодаря ви много. Благодаря ти много, благодаря ти много. Благодаря ви, бяха много добри. Това беше шоуто. Разбрахте, предстои